Готино е да си важен, но по-важното е да си готин. Това става, хора, аз съм Венбер61. И този клип ще бъде по-скоро не точно геймплей, да се похваля с страхотните си оръжия в CS, страхотните си умения в CS, ами да говоря за нещо, което ми хрумна като идея. Оу, шит, само да видим този клип. Окей, убихме го. Да идват през лонг, обаче наши са тъпи, че не си усет. Идеята, за която искам да говоря, е за Steam и за игри в Steam. Понеже много от вас, след онзи клип, който снимах за Humble Bundle, ми писаха, че нямат кредитна карта, нямат дебитна карта и няма как да си ги вземат от тези игри от бъндълите, нито да си вземат игри от Steam. На мен ми дойде идеята, че е възможно аз да ги взимам вместо вас. Как става този начин? Ами... За момента идеята ми е, нали, това е само ако вие сте съгласни, ако вие сте съгласни с това, което в момента го казвам, окей, ако не сте съгласни, просто го забравете с този клип. О, сега ще може да си пробвам яките оръжия. Та идеята ми е, чрез аккаунт или чрез пощенски запис, чрез каквото можете, дам ви адрес, информация и така нататък. Вие ми изпращате нужните пари за играта в Steam, която искате да си вземете, след което аз отивам, взимам тези пари, купувам ви играта, изпращам ви я и вие имате. Което реално изглежда много по-сложно това просто да си цъкнете с кредитната или дебитната карта за няколко секунди и да си купите, нали, играта, но повечето от вас виждам, че нямат просто дебитна кредитна карта, нямат PayPal и ако не ви се занимава, просто мисля, че е добро като идея. Така че да, ако сте съгласни с това, което ми е като идея, просто вие ми пишете, казвате къде искате и да искате да си вземете Азия... Oh, shit. Много тъпо направих. Аз я взимам тази игра. Нали, след това пиша ви, изпращам ви играта като гифт или като код, каквото искате. И така. Мисля, че е добро като идея, не знам вие ако сте съгласни, бих започнал да, нали, да го правя. А и също така, мисля да взим някакви много къси пари от това нещо. Все пак, нали. Ще ми трябва да си взема PlayStation 4 и трябва да измисля нещо. И ако мислите, че това е окей, съгласен съм с вас. Ако сте съгласни, нали, с това, окей, ще започна. Ако не сте съгласни, няма, просто, нали, зарежете. Но мисля, че така ви правя услуга на вас и по този начин си правя услуга на мен. Ако знаете, вече можете да си поръчате PlayStation 4, той струва 800 лева, можете да го поръчате от Ozone още сега. Да, точно това ми е на мен идеята, че искам още от сега. Обаче в момента нямам достатъчно пари, нямам толкова много пари, че да мога да си взема PlayStation-та. Това ми е на мен идеята, че с която, нали, мога по-бързо да събера пари, но вие ако сте съгласни, разбира се. Защото видях, че има други хора в интернет, които продават игри от Steam и всякакви други неща, обаче те ги продават с огромна надценка. И реално, ако ви искате да си купите нещо от тях, просто трябва да се изразите доста, защото... Humble Bundle игрите, които ви показах, които струват 4-5 долара, видях да ги продават за 50 лева, което, разбира се, усеща, че са ужасно много пари, 50 лева за неща, които струват 5 долара, нали? Все пак, айде, 10 долара, окей, обаче 50 са ужасно много като пари. Да. Това ми е горе-долу идеята, ако сте съгласни. Ще съм много радостен, много се кефа. Аз съм с целия отбор, късмет. Да, те нашите не си направиха труда нито един да убият. Окей. Късмет, момчета. Аз игра с най-ретардираните руснаци, вие какво искате. Също така и айтеми за Dota, за такова. За CS, за... Team Fortress, за каквото искате също, неща, които са от Steam, окей, аз съм навитак с тези неща. Също и игрите от Humble Bundle, ако няма как да си купите с удоволствие, бих ви ги взел. Така че, да. Мисля, че това клипчето, само да ви покажа аугето ми, което е стат трак и е доста готино, доста газарско е това ауге. Се върна назад, да видите за какво става просто сега. Нападат ни през лонга, нашето тук ще умрат сигурно, ще са тъпи глупаци. А никой от лонга не пази, разбира се, това също ми е. Разбира се! Тъпи руснаци, майна! Еми, това е клипчето, да. Това ми е горе-долу идеята, пишете в коментарите, ако имате някакви други идеи за това, което ви говорех до сега.
нали, ако, ако клипа има така позитивни коментари, има така, нали, повече харесвани и така нататък, ще, ще оставя специален скайп, който ще направя за, за това. Така че, да. И ако, ако не сте съгласни с това, напишете защо, моля, искам да чуя все пак вашата гледна точка. Така че да, това е клипчето, дано ви харесало, видяхте ми стат трак оръжията, чухте това, за което ви говорих до сега. Нали, надявам се да било нещо като интересно, като идейка. Ако не ви хареса, просто мен абсувайте яко в коментарите, възможно най-реалистично, възможно най-хубаво. Така че да, това е всичко и чао!